Ти самия живот, смъртта гроба скрепил, но не след не разгадал се мъртвите и ключалките нада си разбил. Ангелски множества с Йосиф и Никодим идват да погребат гроба тесен за когото малка е вселената. Пред смъртта ти, Христе, всички ужасов взем, те страданията страдаваха и признаваха те за владетел свой. Плът Христе се яви, ти я дам да спасиш, но щом го не найде между живите, спусна се в ада да го дириш. Ти си сам пожелал земна смърт на човек, а като могъш Бог дигна мъртвите из гробове и греховни дълбини. Майка ти пречиста, съкрушена на теб, те побривайки със сълзи плачеше, как ще те положа в гроба, сине мой. Като слънце в нощта под земята се скри и сами се спасе с тъмна нощ покри, а сега по лъчезарен възсия. Щом животът Христос вкуси земната смърт, смъртните помила и спаси от смърт, като ги живота вече подари. Покрай тебе, Христе, легна в гроба за нас, ангелите мъдри божествотнеха и лицата си закриваха с криле. Щом на смъртния кръст си възлязал, Христе, людите до теб си спасе възвисил, а погребан мъртвите си възкресил. От Адам ребро и жена сътвори, а сега в ребрата бе прободе сам и източи очистителни струи. Сам живота десен, мъртъв гроба лежи, ангелите просвещали дават род, как се гроба заключи самият Бог. Върху кръста прострян и народите сбран, а сразен в ребрата източник стана на живителното прощение. Под земята сами мъртъв слезе Христе, мъртвите да вдигнеш към небето ти, откъдето ляга паднали са те. Мъртъв бе за света, а лъжи като Бог, мъртвите живота ти си оживил, а и моя умъртвител умъртвил. Враг на теб проклетя с меч обнаже, Христе, но на силния се меч претъпи и едемския се меч обръща веч. И в гроб, и в ад сам си влязъл, Христе, но гробовете си ти обезлюдил и нада голотата си разкрил. От приличния Бог властоблече Синът и на кръст страда горко Той за нас. Слънце и земя от ужас се тресе.
Sădește jak smetat, be привлечем на съд и неправдата осъди съдника, чрез понтиеца Пилат на кръстна смърт. Ти си много смирен, си послушал отца, слязал си над мрачните недра и си възкресил човеческия род. Ви убийци без срам, горделиви и зли, засрамете се от плащаницата, що погребана в гроба след възкръслия. Ти неверник злочест, с лицемерие скрит, у човеколюбец гниеш слепота, мирото небесно даде за злато. Радост моя и Бог, Боже Слово Христе, как изправя 3 дни в гроба да лежиш, къса се сърцето майчино от скръб. О поля, планини, о народи безброй, всички заридайте, заплачете с мен, майката на Бога нашия Господ. Ти сам спасе прие, камък дяла да си, камък чието страни дяла каменар, но изкочи на живота изложи. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, славите Боже наш, Владетел Отца, и с Пресветия Дух животворящ, слави днес и Твоето погребение, и Христо веки веков. Амин. О Дево пречиста, Майка блаженна си, на Спасителя и Бога наш Христос, и чието погребение тачим днес. О Христе, животе, проподен си бил, и отужен твой ангелски тронника, снисхождението Твое славейки. Пак и пак смирнородно да се помоли, Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй, и запази Боже, Твоя благодат. Господи, помилуй. Като поменем заедно всички свети, пресветата, пречиста, преблагословенна, славна наша Владичица Богородица и винаги Дева Мария, нека съди себе си един други целия наш живот, на Христа Бога да отдадем Тебе, Господи. Яко благослови се Твое име и прослави се Твое царство, Отца и Сина и Святаго Духа, нима и Христо, и во веки веков. Амин. Какво работи? Дай. О, достойно е да се слави спасе жизнодавче и на кръста дърве се простря ръцете, но чрез него вражеската сила съкруши. Как достойно е Тебе все Създателя да славим. Чрез страданията Твои се пречистихме и от гибел се спасихме, Боже наш.
Ti prije Hrisте, da zaspiš като човек в гроба и от тежкия грехове съм въздигнати, человеческия страдащия род. Ова храма, там шумно се завесата раздира, светилата скриват в ужас своята светлина, щом се тио слънце под земята скри. О, ти, който си сам, си създа с ръката си човека, ти в гроба слезе Боже да ни възродиш, с божествената си всесилна власт. Ти, Спасителю, царството над да съкрушаваш, със смъртта си умъртвяваш ти самата смърт и от гибел дига земноробните. За да обновят на човека естеството смъртно, от смъртта приех да бъда плътски уязвен. О, пречиста моя майко, не ли дай. Звезда дърво в недрата земните засажда, о, кога изнесе в сълзи облямо днес, то света безкрайно ще възрадва. Гробът е Христен, Йосиф с благополение. Скривам приписани от сълзи песни, пълна уста, боголепно те възпява, Боже мой. О, ти, който бе наслаждение за всички, Боже, днес в уста приемаш най-горчиво питие, как е цяла сълзи майка ти сега. Мъртвия Христа, Никодим и Йосиф днес погребат и на гробни песни пеят с умиление, пеят с тях Петро и серафимите. Слънцето се скри, сред нощта отново сиява, тъй ти от своя гроб възкръснал след смъртта, чудна светлина изряваш, Господи. О, залезе ти и завезе слънцето с тебе, отрепе всяка жертва звънната, величаете като Творец Христе. Раснато мъртвен, ти безсмъртният животодател, даже своите мъчители не умъртви, а от гроба мъртвите и възкреси. Бледата луна, заедно със слънцето помръдна, и така като слуги добри и предани, те в одежди черни се облякоха. 3 дни си заспал, но на мъртвите живот си вдъхнал и
воскрес войти, воскресило Господи, спящите от века своя вечен сон. Знаел си добре, извън жесток еврейски роден, знаел си, че в тридни храма ще въздигне Бог, о, защо тогава осъдил си Христос. Като пеликан, от ти Боже наравнен пребрата, своите деца умрели, днеска са живи, като им преля живителни строи. Ти Спасителю, който от Отца си неразделен, приел си ти да вземеш човешка плът и да слезеш пада си приел Христе. Той ми Гавриил възвести при мен, когато слезе, каза ми, че непреходно, че безбройно е царството на Исуса моя син. Страшен ужас днес, помрачи се слънцето в небето, виждайки в гроба да те полагат, Господи, Тебе светлината вечна на света. Горко плачеше Твоята пренепорочна майка, като виждаше в гроб положен ням и блед, неизказания безначален Бог. Те помрели я, гледаше пречистата ти майка, и с два сълзи удавен те зовеше тя. Не бъди се при умрелите, Христе. Колко страшно е, колко е великото и видение, този от когото е животът смърт прие, искайки живот на всички да даде. Удар с ръка на Исуса е ръката нанесла, него човека с ръка създателя и на змяна челюстта срушили я. Всички верни днес, Твоята смърт и Твоето погребение, чрез които се Христе от смърт избавихме, всички верни слави и празнуваме. Слава Отцу и на Святому Духу, Боже Троичен, безначални Отче Словедушен, укрепи на нашия народ десницата, направи го силен в труд и прав. И сега и винаги увеки вековни, пречиста си, посидевощно проти живота, препактиво майко в църквата съблазните и дарувай ти се блага мирната. Достойно е да възпяваме те жизнодавца, който разпростряна кръст на ръцете си, изкой вражеската сила съкруши. Пак и пак свирна Господи, Господи, помилуй,
Твоята благодат, Господи, помилуй, като поменем заедно всички свети, пресветата, пречиста, преблагословена, славна наша Владичка Богородица и Невини Дева Мария, нека се и други, и целия наш живот на Христа Бога да отдадем Тебе, Господи. Яко свята си Боже наш, иже да преснове славен Кирилл, си почивае Тебе славу успеваем, со безначални Твоим Отцем и с пресветими благими животворящим Твоим Духом, нине и присно и во веки веков. Амин. Родове Бединки, Твојко погребение, Спесни Христе воспјавам, Спесни Христе воспјавам, мироносиците, гробот испохожат, и мироносен Христе мой, и мироносен Христе мой. Твоите палачи, о Царю и Боже, безкрајна гибел задават, безкрајна гибел задават, Девата пречиста, плаче като гледа, наша пагеда расна, на кръстагеда расна, Никодими Йосиф, тялото погребва, живот што дава на света, живот што дава на света. Мајко, бери дай ти страдам доброволно, Адам и Ева да спасят, Адам и Ева да спасят. Своите люде древно соблати покриве, а днес разпънат си на кръст, а днес разпънат си на кръст. Мироносиците, гробът изпохождат, с мирода те помажат, с мирода те помажат. Родната ти майка, през сълзи нарежда, о жизнота, че възкресни, о жизнота, че възкресни. О ужасна гледка, как земята скрива, Теб словото живително, Теб словото живително. Някой Йосиф с Тебе бягаше Египет, днес друг те Йосиф погреба, днес друг те Йосиф погреба. Тръпнат умовете, леви ужасени, че ти Творецът гроб лежиш, че ти Творецът гроб лежиш. Мироносиците,
яви нам спасение со своето воскресение, со своето воскресение. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, Свята Троице, Отче, Душе, спаси, помилуй, Твоя мир, спаси, помилуй, Твоя мир, и присвоюй греховни, Твоя сильна види, огром воссияйло воскресна,